Твой ден се завръща след рекламите, влизаме в чисто политическите теми. 48 часа преди местните избори народните представители се събират на извънредно заседание в парламента. На него те трябва да вземат решение за президентското вето върху промените в закона за енергетиката. Знаете, президента наложи ветото още миналата седмица. Държавният глава върна текстовете, които предвиждаха либерализация на пазара на ток за битовите потребители от 2026 година. Въпросът сега е дали изобщо ще се събере кворум за началото на заседанието. Знаете, Продължаваме промяната, Демократична България се противопоставиха на провеждането на заседанието. ДПС и ГЕРБ, от друга страна, предвиждат с отварянето на закона за енергетиката да се вкарат и промените, отнасящи се до Лукойл. Ивелина Николова в момента от Народното събрание. Нека чуем какво се случва там. Здравей! Добър ден от кулоарите на парламента. Точно в 12 часа трябва да започне извънредното заседание на парламента, но не е ясно дали ще се събере първоначално кворум от 121 депутати, за да може да се гласуват и промените, за които ти каза. Очакваме тук да разберем дали изобщо ще дойдат Продължаваме промяната, Демократична България, Възраждане и БСП, или изобщо няма да дойдат в парламента. Това са трите парламентарни групи, които заявиха, че обявяват бойкот и смятат, че преди изборите не трябва да има заседание на парламента и предизборно говорене от трибуната. На противоположната страна обаче са от ГЕРБ СДС и ДПС. Също така и Има такъв народ, които обявиха, че ще участват на днешното заседание. Трите парламентарни групи, последно които казах, имат общо 116 гласа, или иначе казано 5 гласа не достигат, за да има кворум и заседанието да бъде открито. Предстои да видим какви ще бъдат коментарите на партиите и дали ще се стигне до заседание днес, точно в 12 часа. Много благодаря. Ивелина Николова на живо от Народното събрание. Очакваме да видим дали ще има кворум за започване на заседанието за отхвърляне на ветото на президента по отношение на закона за енергетиката. Сега, темата продължаваме да коментираме в студиото. На гости са ми... Да, един каш трябва да мине преди това и след това си обявя гостите. Връщаме се сега в студиото. Професор Румяна Коларова и професор Росен Стоянов. Здравейте. Благодаря, че приехте тази покана. Добър ден. Кажете ми, какво се случва в тази българска политика? Аз тотално почвам се обърквам. Не коалиция, която се кара всеки божи ден. Един човек от партия ГЕРБ, който обвинява в тежка корупция за милиони левове лидерите на другата част от коалицията. Кворуми, не кворуми. Едните влизат, другите не влизат. Какво се случва, госпожо Коларова? Какво се случва последни дни преди местните избори, които имат изключително голямо значение. И от тази гледна точка, в момента, това са последни стъпки. Ето тук, нали, се казва, че ако се свика Народното събрание, ако има кворум, по-точно, и се състои заседанието на Народното, извънредното заседание, щяло да има предизборно говорене, то по принцип ще има предизборно говорене. И тук това е интересното, че темата може да бъде коментирана през събота и неделя, независимо, нали, от изборите, защото тя е... Не става дума за местни избори. Точно така, защото не става дума за местни избори. Така че всъщност те първо ще видим. Първо, доколко в медиите ще бъде отделено място на тази тема. И второ, разбира се, ефект, че ще има, ще има, но какъв ще бъде ефекта? Професор Стоянов, само за предизборно нагнетяване на напрежението ли става въпрос, или си пролечават наистина разломите в управляващата коалиция? Управляващата не коалиция, не знам вече. Един от основните доводи на, да го наречем, острия на ГЕРБ в последните седмици и дни, господин Добрев, е, че не случването на спазването на закона не е от вчера, не е тема от месеца предизборна кампания, от една година насам. Защо обаче тази тема, той самия и някои около него, не повдигнаха толкова ярко и остро още преди 8 месеца, преди 10 месеца, е въпрос, който може би дава отговор. Темата за Лукойл. Да, дава отговор на вашия въпрос. Явно, винаги, когато имаш, разбира се, аргумент, обезпечени с документ, го интерпретираш категорично в кампания, в своя полза. Това е част от играта. Други въпрос е, че ако имаше дебати днес, трябва да си зададем и бързо да си отговорим колко от потенциалните избиратели пък ще проследят тези дебати в директното излъчване, евентуално по националната телевизия или в сайта на парламента.
Несучването на дебати ще даде основания за много, съгласен съм и с колегата Коларова, допълнително говорене по медиите по тема, която има право всеки да обсъжда и в двата дни, и събота и неделя. Добре, ако предполагам, че ГЕРБ, СДС и ДПС имат предимство да повдигат темата преди изборите, да бият по основния си конкурент на местните избори, създава ли някакво предимство отказа на Продължаваме промяната Демократична България да участва в заседанието? Вижте, значи смисъл, аз тук наистина не съм напълно наясно каква е ситуацията, в смисъл какво реално се случва в този тип регулация, която в момента трябва да бъде обсъждана в парламента, но съм съгласна, че може би това е един кос, който те си държали, нали, в джоба с намерението да го изведят точно дни преди изборите. Друг е въпросът доколко хората ще разберат и в каква. Значи, доколко ще има ефект всичкото това, което ще се коментира. Защото ситуацията, според мен, е доста, да го кажем така, сложна. Тя не е лесна за разбиране. Така че от тази гледна точка е... Сега има няколко начина, по които тя много лесно може да се обясни, но и между другото, тук е много важно да кажем, че Делян Добрев от самото начало си е крайно критичен, и когато има възможност, непрекъснато, нали, си отстоява едно и също нещо. Така че тук за Делян Добрев нищо ново не ни показва ситуацията. По-скоро си мисля, че наистина може би те са били наясно, че имат този коз в джоба си и ГЕРБ, СДС в момента го вадят, така да се каже. Как тълкуваме тогава изказването на господин Борисов от ония ден? Знаете, стана ясно, че част от Продължаваме промяната смятат да вкарат, да дадат на прокуратурата един доклад на АДФИ за нарушения при обществените поръчки в Столична община. Между другото, докладът е наистина фрапиращ. От 7 поръчки, които са разгледани, 6 са с тежки пороци. Бойко Борисов обаче каза, внимавайте как ни говорите, защото ние ще почнем с вашите приеми по вашата глава. Не го цитирам точно, но нещо такова беше изказването. Тоест не е вече само Делян Добрев, самия Борисов почва да играе на много по-така агресивно словесно ниво. Имаме не брак, а съвместно съжителство. Нямаме предбрачен договор, т.е. нямаме официален коалиционен договор. Пък 60 дни минаха и вече могат да се минаха бият. Минаха 60 дни и те не се карат. Те направо се бият. Такива заплахи между хора, които са сключили някакъв смисъл на думата примирие, следствие на което са подкрепили общ кабинет, макар и със втория мандат, вече нагнетява до такава степен обстановката. Ето, виждаме в момента залата в Народното събрание е напълно празна. Да. Че демотивира категорично избирателите, дори твърдите електорати започват да се колебаят. По проста причина, че нямат допълнителната информация, не са наясно в сложната материя, както професор Коларова каза, кой е виновен, кой е прав. И всички се плашат с онова универсално средство, а именно Русия. Всички се обвиняват, че другия или взаимно се обвиняват, че подкрепя само единствено интересите на Москва. Сега вижте, тук първо искам да кажа, че това не е толкова изключителна ситуация, тези взаимни нападки. Напротив, когато имаме такива коалиции в европейските демокрации, те винаги функционират по този начин. Ама изключение така, че, за България, Никакво на България, защото не ни се е случило и заради това си мислим, че нещо неестествено или нещо изключително или нещо драматично. Не, нито е неестествено, нито е изключително, нито е драматично. Тоест може да си продължи и си функционира коалицията до ротация и след това. Разбира се, зависи. В Европа това са нормални ситуации. Когато имате такъв тип коалиция, те винаги, значи горе-долу партньорите, винаги отстояват своята линия в противопоставяне на друга част от коалицията. Нали? Няма там прилепени слепоочи и любов или нещо от сорта. Такова нещо няма. Особено при този тип коалиция. Добре, така че тук основното е не само доколко имат аргументи едната и другата страна, а също така доколко могат да влияят върху решенията, които се взимат. Ето, сега хубаво предизборно, сигурно няма да има и тук, може би ГЕРБ точно това са преценили, че не е хубаво да се явяват в залата. Първо ще видим как ще го отиграят, нали, този епизод. Но от тук нататък важното е наистина, когато има такъв сблъсък, ето, например, как ще се реши въпросът за президентското вето. Не днес. Следващата седмица. Ето е ясно, те ще го бутнат вестото. Въпросът е не само дали ще гласуват против ветото, а дали ще направят онези промени, за които говорят в закона, нали? Това са важни въпроси, които ще видим, защото ако те продължат ефективно да взимат решения както законодателни, така и в изпълнителната власт, макар че съществува, нали, това напрежение,
продължи да функционират като европейски, значи, както се казва, означава нормална европейска коалиция. Така. Ако обаче се стигне до някакви по-съществени сътресения, тогава вече ще има български казус. Професор Стоянов, нека да влезем вече в изборите. Други ден е първи тур, днес е последния ден, в който можем да говорим за това спокойно. Тази кампания, това, което ми прави впечатление, коментарите на хората са, че първо основните, за София, като говорим, основните фаворити не са много наясно с проблемите на София. И второто е с малкият брой на социологически проучвания, които излязоха. Поне такова ни е усещането, общото усещане. Означава ли според вас това, че се очаква някаква изненада? Вчера на гости ни беше една социоложка представителка на Тренд, която каза, че политическите партии поръчват такива социологи, обаче не дават да се изнасят в публичното пространство. Това навява ли на мисълта, че големите партии фаворити очакват нещо да се случи? Нека да ги разделим на две тези големи партии, фаворити, както ги наричате. Едните са конвенционалните старите или тези с по-устойчив политически живот последните години, с парламентарно представителство, с представителство в местната власт и такива, които за първ път участват на местни избори, които нямат и добре изградена среда вътре, нямат добре изградена мрежа от местни структури. Това от една страна. От друга страна, категорично съм на мнение, че кандидатите, които бяха издигнати, с желанието да са непартийни, в онзи категоричния смисъл на думата членове на конкретната партия, се превърнат в нещо като мода. Всички се подведоха по това и започнаха да издигат, така наречени, граждански кандидатури, подкрепени от някакъв инициативен комитет или издигнати от дадена партия. Това на свое място дава основания за притеснения. Сериозни притеснения вътре в щабовете. Категорично. Винаги сме били свидетели на поръчвани социологи от медиите, разбира се, и от партиите, които са развявани, интерпретирани, така както има изгодни в кампанията, като още един допълнителен инструмент за въздействие върху общественото мнение. Този път има свенливост, като че ли по този въпрос. Дали се очакват изненади, зависи какво ще дефинираме като изненада. Дали София аз може... Аз мога да ви го дефинирам. Може ли синя София да падне в червени ръце? Не. Ако се достигне до балотаж, на който има представител подкрепен от червена коалиция или партия, то с омерзение, с ръка на очите или както щете го кажете, синя София ще гласува за този, който е другия. Госпожо Куаров. Не съм сигурна в това, но си мисля, че така или не, че избирателната активност няма да е много висока. Сега тук може би, и това ми е на мен е интересно да видя как ще се случи. Сега аз не съм много наясно как и кога е ваканцията. Обаче наистина, ако има ваканция на децата, първият тур може би ще мине с по-ниска избирателна активност. Обаче това няма да е за втория тур. Така че мен ми е много интересно как това ще повлияе. Защото е ясно, че избирателната активност в София ще бъде много ниска. Ще видим. В смисъл, има и такива ситуационни фактори, които влияят. А що се отнася до оповестяването на изследвания и неоповестяването на изследвания, много често, когато ситуацията е критична, в смисъл, разликата е малка, тогава не е много полезно да се обясни. Тоест, това е и решение на самите социолози, не просто на хората. Не, как? Това не е на социолози. Това не е. Говорят за политическите партии, решават да не ги показват, защото са на кантар. Точно така. Добре. И когато нещата са на кантар, никога не знаеш оповестяването на едни резултати какъв ефект ще има. Имаме минутка и от двамата по 30 секунди какво очаквате да се случи? Айде не тая неделя, но другата неделя. Ще се събуди ли България с тотално променена карта на местната власт? Според мен местните избори са един преходен момент. Може би ще се дозглоби онова коалиционното вече официално, но за София крайно решение за това, кой да бъде кмет на София, ще вземат повече от 21% гласували за втората тройка на втория тур. Сега, според мен, разбира се, че най-важното ще бъде как ще се структурират общинските съвети. Това е най-важното. Докато от символна гледна точка разпределението на кметските мандати безспорно ще бъде интрига.
Но за мен много по-важно е, нали, със сигурност не си представям София да, в София да има червен кмет, но искам да кажа, че в Общинския съвет точно тези партии, значи точно БСП, със сигурност ще се свие. Но по-важното е как ще се структурира съвета и как предстои да разберем. Добре, много ви благодаря. Професор Румяна Коларова и професор Росен Стоянов не бяха на гости. Говорихме си за предстоящите в неделя избори и за провеждащото се. Би трябвало да се проведе след малко заседание в Народното събрание. Предстои да видим дали ще има кворум. Каш. И предаването. И така предаването ни завърши. Приятен петък. Ще се видим с вас в понеделник. Останете с програмите на Нова Broadcasting Group.